Добре, шефе. Добро утро, хора. Ден 3. Изглеждам като... Чичко тревичко. Направо ужасно. Но нищо. Ей, сега отиваме по островчетата и да видим там какво ще се случи. Yes. Тя изяде мухата. И реакции. Еха! Добро утро, хора, официално вече ден 3. Тази сутрин ще ходим по островчетата, които са близо до Венеция с една от тези лодчици, предполагам. Купихме си Day Pass, което ти е за 24 часа. Така че мислим да се възползваме и днеска това да правим общо взето. Закуската тази сутрин. Гледката тази сутрин. Това е спирката на градския. Колко готино! Дойде ни водното автобусче. Ами, изпуснахме изпредното заради тези две дами, които нямаха маски. Но това си хващаме следващото. А това тук е гробището. Хора, пристигнахме на първото островче, Мурано. Жано на Мурано. Жано на Мурано, yes! Документирано е, има пейки в Мурано. Може да посетите. Да, скипнете Венеция, елате в Мурано, защото има пейки. Тук отиваме да гледаме как ще правят стъкло. Стъклени продукти всъщност. Не знам какво ще правят, сега ще видим. Всички са големи фенове на Squid Games, хора. Много хора са с такива обувки. Това е съставката, от която се прави самото стъкло. Ponekad imaju različite nijanse turkizne tih smjesa i onda dobivaju tako veličanstvenu boju koju ćete vidjeti. Evo opet ga vidite. Imate osjećaj da gumbo kreće, jel? Vjerojatno što je temperatura visoka. Još čeka, još nešto. Neka napraviti to. Pezzetti di vetro colorato con una decorazione, adesso vi mostro la tecnica della scultura. The oven is around 1100-1200 degrees and is by gas because they need the flame to work. He'll show you now the sculpture technique with some pieces of colored glass for a decoration. Това беше много интересно и ни казаха, че след като се направят нали, тия продукти от стъкло, сега са към 500 градуса и трябва да ги сложат в някакви специални
такива като фурни, които поддържат градусите от 500 и ги намалят постепенно, за да може стъклото да не се чупи. И стоят в такива фурни от някъде 10 часа минимум, защото иначе е супер голям шок и може стъклото да се напука. Оле, трябва да направя блог контент. Само да вземеш да направиш пада. Бутни го. Бутни го. Истински блог контент. Искаш ли истински? Налево да устойчив телефонът ти. Айде, бутай го. Айде, блог контент! Саботажорката ми на влога. Това може на Хари Потър онова да свири. Следваща спирка – Бурано. Стигнахме в Бурано и изглежда много готино и много чил. Опа, кой го накаха? Боби! Мале, колко е яко! Колко е цветно! Уоу! Окей! Супер цветно и красиво е. Навсякъде. Буквално навсякъде. Хора, обожавам жълтото, просто тази къща е моята. Това е моята къща и искам снимка тук. Задължително. Тази кула изглежда доста наклонена на живо. Търсене на ресторант и храна, че сме прегладнели. Поне аз винаги съм гладен. Виж какъв Бурано, каза Вики. Не мога да го прилича, ама щом казва момичето, Капана Пловдив. Айде, добре. Хора, реалността е такава. Толкова много хора има, че в момента стоим и чакаме дали се освети една маса и просто да седнем. Аз съм гладен, но тук да съде. Не се доверяйте на контента. Да, красиво е, но когато си гладен... И кой те разделение искам да кажа? Мама мия, дойдоха ни птиците. Мама мия, възстария. Изглежда велико. Горе и с пръшки от месо и сирене. Супер. Това е по-трудно. О, те са затворени и аз викам, о, ще ги снимам. Я, кажи, откъде имаш тая красива картина? Тя хора нарисуваха сама. Хора, тя откраднат от ресторанта. Това бяха постелките за ресторанта. Браво, Вики, браво. Българска работа. Българска работа. Просто българска. Да, види, приятели, раницата колко неща открадна. Оле, покажи Всички раницата. гризини. Всички гризини. Казвам раница. И Георги, той е крадец. На любов. Я да вземе ни гаши за Венеция, па после ще ги върне. Лина, защо снимаш така? Защо снимаш така? Те ме харесвам, Защо снимаш така? Я ще показвам. Я кажи на Жори каза. Ами, айде да вземем гаш за Венеция и после ще ги върнем. Айде да вземем един Жорко. Ови, него няма да го върнем. Оле, виж, ви сте близнаци. С кого бе? А, да. Брат ми. Twinings. Разбира се, на къде без желато? Няма как. Просто няма как. Виси. Най-големия бос в Бурано. Извинявам се. Най-големия бос в Бурано. Много е цветно. Много е красиво. На пикник с гризини
взехме от ресторанта. Може да покажеш магнитчето. Няма да ги разпаковам хора, да знаете, че има маничи. Но са поем. 3, 2, 1. Готов си, супер си. Долу не съм викнал. Реално не съм мигнал, благодаря. Искате ли така снимка една-две? Не. Не? Не. Не ли? Не бе. Значи мисля, че съм направил. Ама не, това не е. Не, 9 са всъщност. 9 снимки съм направил. Ти колко се снимки е направил? 9 снимки. Оле, че хубаво се вижда човек. Страш. Да, вчера пробвах. Как седнахме в 8 и седнахме в 8 сутринта. Излязахме и седнахме в 4, като се прибрахме. И аз бях някакъв окей, нали? Смисъл, ако искаш, правим го, що пък не. И се разбрахме, че ще готвим баница, защото той нали иска, целта му на канала е да прави някакви такива неща за готвене с чужденци, нали, с local people. И аз му викам, ми хубаво, ама аз Георги, не можеш да правиш баница. аз му го казах, аз му викам, ама just so you know, нали, аз не мога много да готвя. Нали, правил съм баница веднъж през живота ми, да, получи ми се много добре, ама сега не мога да ти гарантира. Да вика, няма проблем. Следващото видео в канала на Георги. Баница с англичани. То няма да е в моя канал. How to make a баница with a stranger. Хора, оказа се, че трябва да чакаме, може би 5 часа сигурно сме си чакали, защото има супер много хора. Така че ако планувате да идвате тук, се пригответе да чакате много. Ама много. Особено през уикенда. Особено през уикенда и сега, понеже сме от първите, които се качим на... Ето, буквално сме на старта. За обратно. Аха. Ма ние седнем най-отзад на най-хубавите места, така че ще видите. Stay tuned! Малкият просек. Сега можеш да просиш в тази шапка. Да. Ето, измислихме схемата за просене. Хем шапка, Хем шапка, хем... хем събира пари. Малето ще... Значи за нищо не ставаш, Георги. Ама нещо, това е с потъгъл. Вчера ни го затвориха под носа, но днес се върнахме. Доста интересни скулптури. Между другото някъде другаде също ги бях гледал, но честно казвам не се сещам дали беше тук или на някакво друго място. Добре, още един интересен парк с красиви цветя и интересни експонати пак. Аз, ако живеех тук, е така, чилинг, е така. Котле, ще се правим зери, ще се цяпам Венеция, ето кой прави букука. Засядало ли ви е да е на гърлото? Нещо. Фитнесче на круизно корабче.
Ах, леле. Бро, от скоро последен ден. Реално отиваме само за закуска и се прибираме, защото трябва да си хващаме полета. Ама колко тъжно. Колко тъжно, че трябва да изоставим тая гледка. Просто не мога. И закуската е пак круасанчета. И ако се чуете къде се изхвърля буклука в Венеция, всяка сутрин от 6:30 до 8:30 събират буклуците по улиците, после явно ги карат на някъде. Но да, това е начина. Нямат контейнери, така че няма как да си ги хвърляш по всяко време. И последни кадри от Венеция. Много тъжно и много ще ни липсва. И ако имахме още поне един ден, ще е много приятно. Но това е положението. We are this beach. Чао, Венеция! Беше ни приятно! И ето ви хора, малко италианско супермаркетче. О, италиански чипсове. Сан Карло. Странното за тебе. Нищо захарно ми е. Снимаме го като все едно е някакво полезно изкопаемо. Да, наистина. Това е така захар просто. Digestivo refrigerante disentante. Браво, Жори. Направо италянец. Молто браво. Италианската кръст е цяла, което е бело. Старбъкс. Направо кипи. Его пиянката. Това е италянско кадрила, човек. Това е италянско. Вау, ема топ. Жори пробва, какво пробваш? Да. Къде? Yellow Digestive. Не съм макал преди. Следователно. Това може би ще ми помогне. А другото какво е? Какво друго си взе? Я покажи на уважаемата аудитория. Някаква в италиански. А това какво е всъщност? Нещо като гриски май. Някакви гриски са, да. Сега ще видим. Това е което виждат в куфарите ни. M&M са гриски. Къде съм ми тия с паста си те дам? Не, аз му давам 6-10, смисъл. Ни кукис. Ни кукис хора. Някой мини. Това е underwhelming. Това е много вкусно. Това е много вкусно. Не знам, някакво много нещо. Много добре. Принглес. Как е? Принглес с ементал. Molto bene. Как се издаде на кришки? Много е чизи. Не правим кухна или също. Приятели, официално са прибиране за България. И това може би ще бъде края на влога, защото... Какво друго да ви снимам? Може би ще има малко аерокадри. Ама това е! Никола липсва. Много е смотан този Георги. Може да потвърдите долу в коментарите. Глупости. И как ви се хареса пътуването до Италия? Молто бене. Молто Само това мога бене. да кажа. Молто Виктория, фразата на Виктория е молто бене. Да направим така. Още сме застреляни. Това беше най-вълнуващо нещо в живота ми. Точно така. Чао, рагаци. Чао.